I like blue color and yours like purple. A lot of people like Putin. They can speak Ukrainian and a little bit English. A lot of students learn Deutsch. German. Almost everyone has Facebook and Skype. In cities, streets, I didn't saw a lot of people wearing caps, so maybe they don't. Elves won't have friends. These children lives in flats. And my notice, a lot of children have here one sister. Mm-hmm. Thank you. Поздрав към гостите от къде сте, не знам. София! Само София може да си, няма от къде сме. Шоп! Казва се ми. Чит! Амус! Раз. Значи ние сме от школа за оцеляване Пагатур и се занимаваме с възстановяване на начина на живот, облеклото, въоръжението, бой. Наричало се е Сачак. Ето е там, виждате, един Сачак. Значи е бела просто нищо постъпи отпред с навес. Това остатък е праволдърска юрта. Значи той е тези. Ама понеже път ни си има вина юрта и затова да си постави и нея с това. Тя е също лесна за изпълнение. Значи виждате започваме тази една от най-старите траки, които са ползвали в така нареченото оръжие бойна тояга. Това е едно от колкото и просто оръжие да се взема и това причина е просто неща са най... Защото моя мачка да изкопа тази и направата. Смисълът на техните, които правят, е единият да атакува от различни посоки, другият практически бой. Той го атакува по тято най-ше отгоре, отгоре, отстрани. А другия прави защита. Нещата са договорени, предварително изтренирани. Целта е в реална битка да защитата на решони от къде ти са маха и ти да му посрещнеш удар. Аз. Оръжията се редат по категории. В случая имало е раз от такове бойни, не сме скарали там. Най-страшното оръжие тракийския, наричало се е Ромфея. Всъщност представлява един много голям меч. Не знам дали ще има мекък. Ето, както ми ще значи с много голяма тракия. Мекък. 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 Thank you.
Thank you.
Ръцете са изпълнати напред, пръсти изправени. Къде следващата команда е, като кажа кава субиги. Чит! И като кажа чит, ръцете са изпълнати. Това ще леко пада и вие да се присълзвам. Повтаряйте високо и ясно след мен. Айде. Аз, Буки, Веди, Глаголи. Аз, Буки, Веди, Глаголи. По-високо малко. Аз, Буки, Веди, Глаголи. Добро ест живете. Добро ест живете. Зело земле. Зело земле. Иже како люде мислите. Иже како люде мислите. Наш он покой. Наш он покой. Ръце со трудо. Ръце со трудо. Раш. Раш. Раш, това се отръзва. Ще ли сега за събиране на вниманието малко, строева подготовка. Строевата подготовка, вие знаете супер всичко, поне сте от София, там имате физическо, учат на това. Да, тя трябва да ме научи, сега да видим. Целия строй, наля, по! Търн, лев! Целият строй, наля, по! Още веднъж въртиш наля. Целият строй, наля, по! Наля, по! Listen me, the guy with the girls, no! Надяз, front, face to face, no! Надяз, left, no! Good, turn, left, наля, turn, right, по! Turn right. Целият строй. Кр. Turn Кръ. Around. Значи кръгом се прави само наляво. Кръгом се прави само наляво. Целият строй. Но. Turn right. Наля. По. Надяз. Но. Наля. По. Сега. Делим се на 6 групи.
всяка таска. Добре, метна го първи. Каза, че по-добре съм го метна. Ще стъгна до там. Браво! Браво! Те го мятат настрани.